Специален поздрав за Евгений Германеца от родния Троян, а днес далеч в Германия. Далеч си ти от родния Балкан, но в сърцето ти България гори. Всеки ден се бориш за хляба си честно, с надежда утре да е по-добри. Но ще мислиш за дома и за близките, за улиците, дето си пораснал ти. Но живота те поведе по чуждите пътища, за да сбъднеш своите мечти. Евгений Германеца, силен мъж с голямо сърце, и в най-трудния миг не се предаде. Съдбата го изпита, но не го пречупи. С вяра в душата си напред продължи. Днес от Германия поздрав лети към всички, които носи в сърцето си. Жив и здрав да бъдеш, братко, години наред. Бог да пази всяка твоя крачка и път. Не забравяй никога откъде си тръгнал. Троян завинаги е в твоята кръв. Човекът струва толкова, колкото сърцето му, а твоето е чисто, вярно и добро. Евгений Германеца, името ти да се помни с уважение, чест и достоинство. Нека късметът да върви до теб, а щастието да бъде твой постоянен спътник. Този поздрав е само за теб, Евгений! От сърце, с уважение и най-добри пожелания.